Три стъпки да застанеш и да останеш в позиция наблюдател. А защо позиция наблюдател? Не ти ли писна да се въвличаш емоционално във всяка ситуация, да действаш прибързано и след това да виждаш, че може би е имало и по-добър вариант? Номер едно. Базови инстинкти. Ако всичко тук е наред и ти не се стремиш всяка една секунда да задоволяваш твоите потребности, тогава ще можеш много по-трезво да гледаш на ситуациите и да си абсолютно хладнокръвен и лишен от каквито и да било емоции, защото те просто няма да възникват в теб. Грубо погледнато можем да разгледаме три, като те са малко повечко. Първата е потребността за сигурност. В днешно време не говорим просто за сигурност, по-скоро за финансова такава, тъй като не ни дебнат диви животни. Социалната система е така направена, че храна, вода и дори покрив могат почти всички да се осигурят, но това, което остава най-релевантно е всъщност дохода. Или по-точно спокойствието да имаме сигурен доход. И най-много това е видимо в работна среда. А именно, как действате там? Контролира ли ви страха, че може да загубите вашето работно място? Прекрачвате ли ваши принципи точно заради този страх? Правите ли неща, които всъщност не искате и дори не ви влизат в задълженията? Не е задължително да се прави нещо радикално. Може да успокоите вашето съзнание дори само на едно психическо ниво. Напишете вашите алтернативни източници на доходи и резервни варианти. И винаги пазете в съзнанието си факта, че ако нещо се случи и бъдете освободени от работа, вие ще имате право на трудова борса, а вашият работодател ще се наложи да направи подбор на персонал, да интервюира евентуални кандидати, да проведе въвеждащо обучение и да изчака изпитателен срок, по време на който да се увери дали ще даде постоянен трудов договор на вашия евентуален заместник. Кой е в по-изгодна позиция? Инстинкта за иерархия или това да се чувстваме приети, да сме част от цялото и да се чувстваме просто важни. Тук, ако не се стремим да го задоволим, ние ще спрем да се опитваме да се доказваме пред шефа или колегите си. Ще знаем точно цената си и няма да изземаме чужди функции, нито пък ще ставаме лесна жертва за вменяване на вина или отговорност. Нуждата от внимание. Ако тя е задоволена, няма да се опитваме да потискаме себе си само и само за да се харесаме. Просто ще знаем, че ние сме достатъчни точно такива каквито сме. Няма да предизвикваме спорове, да участваме в конфликти или да ставаме повод за скандали, защото няма да имаме нужда от този алтернативен начин за привличане на внимание. Номер 2. Изгради самоувереност и така няма да влизаш в триъгълника на Карпман и да се въвличаш в омагьосания кръг на социалните игри. Трите така известни роли – агресор, жертва и спасител. Агресора доказва себе си пред другите, за да получи тяхната оценка. Жертвата просто не се смята за ценна и търси помощ и ресурс от всички извън себе си, като им придава изключително голяма важност. Спасителят, който също няма добра самооценка, се притичва на помощ на жертвата, отново за да получи външно утвърждение на себе си, благодарността на жертвата и нейната оценка. Колкото по-малко търсите външната референция и се уповавате на себе си, толкова повече вашата самоувереност ще расте и няма да имате нужда
от оценка някъде отвън, а сами ще си дадете тази оценка на себе си. Точно затова триъгълника на Карпман е абсолютно омагьосан кръг и в него няма печеливша позиция на човек с увереност, въпреки че примерно някой от тях може да изглежда дигизирана като такава. Спомнете си какъв бяхте във вашите най-успешни моменти, с какво се гордеете, колко пъти сте падали и сте ставали. Или напротив, не сте падали, а сте устояли дори и в едни нелеки моменти. Номер 3. Имате ли ясно намерение? Ако имате такова, много трудно ще влизате в друга позиция, освен тази на наблюдател, защото всяка друга позиция би ви отдалечила от вашето ясно намерение да постигнете това, което искате. Ако искате, например, една великолепна вечер с вашия партньор, много трудно ще му вдигнете скандал за чорапите в средата на спалнята. Не за друго, а защото ще държите в съзнанието си мисълта за вашето ясно намерение. И през ум няма да ви мине да правите въпрос за каквото и да било. Освен ако не се чувствате достатъчно задоволени от работа. И така, задвижване от ясно намерение, с самоувереност и при задоволени базови потребности, просто няма начин да излезете от позиция наблюдател, защото нищо друго няма да е печелившо за вас.